Всички сме гледали анимации, когато сме били малки, обаче колко от тях реално знаем, че са създадени от определени или определени хора? Ами, то се пише бе. Виж, време за приключение е от Пентълтън на Уорд. А ти знаеш ли, че той не е управлял шоуто след 5 сезон? Не. А знаеш ли, че шоуто има цели 10 сезона с история, която е измислена от него, но и от други хора? Как така? Той е авторът. Няма как да не е измислил всичко. А знаеш ли, че главният злодей личи измислен от създателя на Отвъд оградата? Както знаем, всички анимации са създадени от някого. Дали от няколко човека са го разработили, но един от тях е създал героите, до това създателя въобще да не участва в процеса по никакъв начин. Причините за тези неща са, че на един човек, както се сещате, не могат да му хруват всички тези смешни лица или смешки, които виждате на екраните си. Да не говорим пък за историята, която се заражда, ако има такава. Тук трябва да участват най-малко двама, за да могат да създадат нещо велико. Днес ще разгледаме няколко анимации, които аз и част от вас предложиха и ще ги разгледаме по-подробно. Време за приключения. Създаден от, както споменах вече, Пентълтън Уорд. Неговата професионална история започва в Калардс, където прави някои комикси с едно геройче, което май ми прилича на някой. Никелодиан тогава точно търсят нови идеи и именно за това се отправят в Калардс, за да предизвикат вълнение в младите таланти, които по-скоро са искали най-вероятно да завършват вече. Той прилага идеята си, като заедно с него внася неговата китара и изпява идеята си. След време обаче нещата се променят и шоуто се оказва под крилото на Cartoon Network Studios, където преди това Пен работи по анимацията в Лапжак, след което останалото е, честно казано, една история. Но това не е темата на видеото, нали? Сега е време да разгледаме колко реално Пен е работил по анимацията си. Освен създател на героите и изпълнител на песента всеки епизод, той е шоуранър. За тези, които не знаят, шоуранърът е човека, който управлява всичко в шоуто. Кой каква длъжност ще изпълнява, кой е отговорен за сторибордовете, сценарии, дизайните и всичко. Натоварваща работа, заради което Пен се отказва да бъде на тази длъжност, понеже наистина го натоварвал. Все пак е издържал цели 5 сезона, което наистина си е похвално. Та той дори озвучава пихтия на вселена. За съжаление обаче, разглеждайки началните надписи на първия епизод, не виждам никъде името му, което наистина е странно за мен. В финалните надписи виждам името му като копродуцент, което значи, че има още един или повече продуценти заедно с него. Наистина, сега докато преглеждам финалните надписи, е очудващо колко много хора имат намеса в едно единствено шоу. Нека да видим втори епизод. И втори епизод не е по-различен, не знам и какво си мислех. Нека да разгледаме епизода, който е променил всичко. Време за бизнес, който променя цялата анимация, защото в този епизод им хрува цялата идея за история, свързана с вселената, която се развива анимацията. Тук Пен се изживява в сферата на войсайтерството, където се случава един от бизнесмените. Gravity Falls. Gravity Falls е създаден от Алекс Хърш. Той отново завършва в Калардс, където с Пен работят по анимацията в Лапджак, където той прави сторибордове и пише. Хърш след това работи по анимацията на Дисни Риби Тинейджъри, където също озвучава един от героите. Освен това, там той е ко-разработчик, сторибордър и писател, след което успява в това да се направи свое собствено шоу. От финалните надписи на първи епизод виждаме, че той е ексклузивен продуцент, както и е написал епизода. Още от сега мога да кажа, че има доста голяма намеса в създаването на анимацията. Но това не е всичко. Освен писател и продуцент, той огласява половината персонажи. Знаете, Чичо Стан, Сус, Бил, Стария Мъгъкет, всички озвучени от него. Обаче след края на първи сезон той иска да се откаже, но благодарение на създателя на Отвъд оградата и Джон Стюарт има сезон 2. Първоначално Алекс иска да има цели 3 сезона, но наистина не е очаквал работата да е толкова тежка. Да не забравяме все пак, че тук ключовата дума е работа. Макар че могат да се забавляват докато я правят, това не спира компанията, в която произвежда сериала, да налага цензура на супер нелепи неща. Забранили са в един от епизодите да се играе на завърти бутилка, което е направо смехотворно. Къщата на Шумникови. Създадена от човека, работил по толкова много неща, че се е направил цяла времева линия с тях, а именно Крис Савино. Той сам е успял някакси да се появи в света на анимацията. Израства в едно малко градче, където той сам се научава да анимира и рисува. Успява да направи и своя анимация. Първоначално е щяло да се разказва за семейство зайци
и голямото им семейство. Но по-късно идеята се променя поради една от ексклузивните продуценти на Nickelodeon, която иска главните герои да са хора. И точно заради това Крис Савино решава да направи героите си хора. Още в началото на първия епизод виждаме, че той е написал епизода заедно с друг човек, направил е сториборда и го е режисирал. Иронично е как тук по отношение на правенето на първия епизод той тук е направил най-много. Защо ли е иронично? Ще разберете по-късно. Разбира се, в по-нататъчните епизоди не се вижда никъде името му и това може да ви обърка сериозно. Но нека да ви обясня. Крис Савино реално не е работил по анимацията си от 19 октомври 2017 година. Точно заради това, че е бил обвинен в сексуален тормоз от няколко жени, с които е работил преди. Точно заради това той бива уволнен, като сега се опитва по някакъв начин да се завърне в индустрията. Но точно заради тези неща, които е направил и състоянието на самата индустрия в момента, това изглежда като почти невъзможна задача. А сега нека да ви разкажа за едно от най-интересните предложения, които получих за това видео. Бях направил истории, в което не се заинтересувах кой знае колко много хора, но един от тях реши да предложи нещо, което не беше никак познато за може би половината от вас. На Life Quest на Зак. Шорт направен от може би не до толкова непознатия за вас Зак 8416 или както е познат сега в YouTube Закчо. Шорта се разказва за този непознат за нас все още рицар, който има нещата, от които един човек се нуждае. Приятели, добри оценки и най-вече готните лампички. Една фея идва при него и го изпраща на пътешествие. Той тръгва и намира цяла София. Настанява се там, където има за домашен любимец и една риба, която дори го събужда, понеже рицарът не иска да се буди. Той се приготвя, като не затваря вратата, защото има доверие на рибата, че ще я затвори, и потегля отново за някъде, където той се слага слушалките. Един крадец обаче му ги взима и той решава да го проследи. Определено им спестявам някои неща, като кравите в тролея и цепенето на дърва, които определено дават по-дълбок смисъл, който се вписва в цялото това пътуване. Защото ние реално пътуваме, докато гледаме този шорт. От една дестинация на друга, която една след друга се допълват, за да направят цялостната обстановка по-ясна. Дъгува се, понеже в метрото той няма билет, но крадеца има. Намира един дракон, който не му прави нищо. Поглежда напред и мислейки си, че няма измъкане от този тунел в Майнкрафт, реално се оказва, че има надежда и не винаги началната цел е всъщност нещото, което трябва да направиш. Успява да се измъкне, използвайки сложните и непонятни за мен все още команди в Майнкрафт и намира крадеца, но нито прави нищо да го спре или да го предаде на някого. Крадец е човекът, който му се подиграва и иска дори да се опита да го хване, само за да се измори и да загуби смисъла си. Но както разбрахме, рицарът успява да научи един прекрасен и смислен урок и накрая успява да разбере какво точно да направи, а това е именно успокоението. Еха, този шорт, искам да ви кажа, този шорт е като шорт на тези пичове, които споменах по-горе. Достоен шорт, направим все едно човек последна година в CalArts. Ева на Зак и на другия печага направил музиката за този проект. Тук реално Зак озвучава и анимира от цялото това нещо. Наистина съм горд, че все повече хора като него преоткриват анимацията в България. Един от най-добрите шорти на български аниматори, които съм гледал. Също, ако сте харесали този тип смислени неща за гледане на направени от българи, може да погледнете неща като Сляпата Вайша и Екип 54. Hey, pipe up, Hood Rich.